Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 14 февруари. Трифон Зарезан бе отбелязан в Добрич днес по традиция с ритуала зарязване на лозата. Въпреки лошото време, с музика и танци, изпълнявани от ансамбъл Добруджа, шествието тръгна от община Добрич, където кметът бе закичен с лозов венец. Оттам всички се запътиха към стария Добрич, където бяха посрещнати от останалите танцьори, за да се включат в ритуала зарязване на лозата. Продължаваме да съхраняваме българските и добруджански традиции, заяви кметът Йордан Йорданов, след като заряза лозата и я поля с вино. Пожелавам ви през годината богатство и сила за нас, нашия град и нашата държава, бе посланието на кмета към събраното множество, след което се хвана с останалите на хоро. Винари се включиха в предварително обявения конкурс за най-добро домашно вино реколта 2017, организиран от общината и къщата на виното. Наградите бяха връчени лично от царя на лозата, кмета Йордан Йорданов. В категория бяло вино реколта 2017 първата награда спечели Петър Недялков. В категорията розе победител стана Румен Панайотов. В най-руйната категория червено вино наградата грамна Руско Колев, който бе отличен и с трето място при белите вина. В същото време собственик на веригата магазини РК Руско Колев бе цар на лузята в село Стефан Караджа. Днес той посрещна десетки гости преди ритуално да зареже лозата с пожелание за здраве и брекет. Файтон, музиканти и двамата кметове, общинският Тошко Петков и кметът на селото Николай Станчев, поведоха шествието, което тръгна от центъра към къщата на Колев. Всяко едно вино си има своите достоинства. Виното е храна, но както с всяка една храна, трябва да внимаваме, защото когато се прекали, се получава главоболието и махмурлука. Това казва Златко Тодоров от къщата на виното. Червените вина са много по-полезни от белите, защото те са над 40 пъти по-богати като състав от белите вина. Винаги, нали, с едно бяло или едно розе може да започнем храната и след това да преминем, нали, към червеното, нали, което вече е по-плътно. Защитавате ли още тезата си, че виното е един жив организъм? Абсолютно. Абсолютно. Това винаги е било живо и ще бъде живо. От каква гледна точка? Ние сме вадили, той е жив продукт. Вижте, за разлика от високоалкохолните напитки, значи високи алкохолни напитки, нали, там, при които имаме вече дестилация. Високоалкохолни напитки, това са ракиите, брендитата, ромовите, които те се развиват до времето, в което отлежават в барелите, в бъчвите. При високоалкохолните напитки те се развиват до времето, в което са в този барел. След когато източим дестилата, правим го на алкохолния градус с омекотена вода и го бутилираме, в стъклото тази напитка запазва качествата си до момента, в който то е било в съда. В стъклото, когато я сложим, то вече запазва неутралитет. След колкото и години да отворите тази напитка високоалкохолна, тя е с тия показатели. А виното е жив продукт. Значи ние сме вадили с пренцовка през коркова тапа и сме поглеждали под микроскоп, живота в него продължава. Значи виното, за разлика от високоалкохолните напитки, има един пик на развитие нагоре, живота му, а след това пада надолу. Нали? Затова стандартно на всеки 6 месеца се прави една дегустация на всички партиди като вина, които имаме, нали, за да се следи развитието на виното.
Водният цикъл ще докара на Добрич повече проблеми, отколкото ползи. Това заяви вчера по време на общественото обсъждане на бизнес плана на ВИК Добрич народният представител Йордан Апостолов. Той е категоричен, че с изпълнението на водния цикъл ще бъде извършена голяма кражба от страна на изпълнителя. Не е ли странно за ръководството, че за 80 км мрежа ние имаме цена от около 625 лева на линеен метър? Това не ви ли прави впечатление? Или мога да ви кажа защо за 625 лева? Гурго имаме 100 милиона воден цикъл, 20 милиона за канализация, 30 милиона за пречиствателна станция, остават 50 милиона. 50 милиона като ги разделите на 80 000 метра мрежа, се получават тези 625 лева на линия метър. Вие като професионално ръководство, казвам, няма значение кои сте. Няма обвинение към управителя на дружеството. Имам въпрос към всички, които са в този борд на директорите. Те не са ли заинтересовани за този град? Там е бившият кмет на Добрич. Много добре знае кмета на Добрич. Аз няма да му напомня колко пъти е проектиран този воден цикъл. Как един път се даваха 500 000 лева на една софийска фирма, как втори път се даваха още 500 000 лева за проектиране на една пловдивска фирма. И сега в момента канализацията на Врачанци новата излиза на 2 метра от пътя. Вместо да е под земята, тя излиза на 2 метра от пътя, защото всички нива в този проект са сгрешени. И това нещо, гражданите на Добрич, осъзнайте го. Този воден цикъл ще ни докара повече проблеми, отколкото ще донесе ползи на града. Аз на госпожа Николова и казах какво ще се случи с центъра на 16 април 2009 година. Моите думи се потвърдиха. Аз много добре си спомням датата, на която съм го казал. Казах, че до 3 години ще подаря багери да изремваме почки. Тия мои думи се сбъднаха. Сега на тази дата вие го запомнете, че водният цикъл на Добрич ще донесе повече проблеми на града, отколкото те са в момента. Не отидох да ставам шампион, а да направя хубав резултат. Това заяви за медийна група Добруджа Михаил Михалев, който преди 2 седмици детронира след 11 годишна непрекъсната хегемония невероятния Георги Иванов, който направи 3 фаула. Така 19 годишният добруджанец стана още при първото си състезание при мъжете за пръв път в състезателната кариера и републикански шампион. Михалев е единственият добричлия, който ще участва и на балканския шампионат този уикенд в Истанбул. Очаквания нямам като класиране, просто чувам да се направи личен резултат, живот и здрави и да взимам максимален брой точки за отбора. Какъв резултат ще гониш? На 16.50. Мислиш ли, че можеш да го постигнеш? Какво е състоянието ти в момента? Много добро. Започна работа при нов треньор, започна да учиш в Националната спортна академия. Там как се чувстваш? Предполагам, че условията са по-добри. Ами нямам забележки, преподавателите с разбиране приемат моите отсъствия и като цяло това е, няма нищо по-конкретно, нали, нямам проблеми. Доцент Миланова ли ти предложи да започнете работа заедно? Ами като цяло имах предложение от самия университет, академия, и не видях смисъл защо да не приема, като имам и преференции, нали. Те ми поемат индивидуалния план и така аз съм доволен. Много често си в Добрич. Еми да, аз за това се прехвърлих към друг клуб, поради причината, че те ми поемат индивидуалния план. И през останалото време съм си тук, след като свърша лекции 4 седмици, се прибирам тук в Добрич, за да мога да се развивам като резултат, нали, за по-напред. Тя ти прави тренировачен план, ти идваш тук и го изпълняваш или тук с баща си продължаваш да работиш? Ами комбинирано, тя казва, татко казва, нали, съчетаваме идеите и гледаме най-доброто, което ще е за мен. Още по темата, група от 8 атлети от спортен клуб по лека атлетика Добрич отпътува днес за столицата за участие в държавния шампионат на закрито. Това съобщи за медийна група Добруджа треньорът Галин Костадинов. Той уточни, че семейни причини са в основата на лошото представяне на Георги Иванов на републиканския шампионат. Много са тежки проблемите, нали, кой не ги пожелавам. Надявам се да се стабилизира целта ни европейското лятото в Берлин. Август месец. Там сме се насочили цялата подготовка. Се надявам да я постигнем, което целите. Сега при малките с колко деца ще отидеш на състезание? При малките пътувам по 14 години, участвам с 4 дечица, 3 момиченца и 1 момченце. И по 16 години участвам с 4 момчета.
там очакванията. Какви са? Аз изпомням тези състезания, когато цялата стълбица е с представители на спортен клуб Лека Атлетика Добрич. Еми ще имам представители, сега не искам да казвам, надявам се сега, като тренер един медал се надявам да вземат, два ако могат, но това нещо предполагам, че за пълна стълбичка по-нататък ще стане, защото знаете както бях чужбина и се наруших така целият работен процес с децата и сега започваме отново, където ще се чуват, ще има дечица доста. В четвъртък времето ще бъде облачно, ще духа умерен вятър от запад-северозапад. Минимална температура за Добрич минус 1 градус, максимална плюс 6. В петък облачността ще се разкъса до ясно време. В събота ни очаква променлива облачност, а в неделя отново облачно време с валежи от дъжд.